става хора, аз съм NickPlace.bg и с мен е Chris.bg. И още една читалка имам за вас. От така, тук Карвахал подава на Меси. Тук ще го забързам обаче. И тук пак ще го забързам. Сега, като я показах на Криско, в началото той не ми вярваше, че съм я направил. Опа, чайте, тук ще го правя така. В началото той не ми вярваше, че съм я направил, ама после повярва. Сега Меси от тук. Лъже този Стърлинг отива натам, после Меси идва пак насам. От тук прави степ овър и се обръща. Пак този отива натам. Ама тук вече Стърлинг не изтърпява Меси, ама Меси вижте какво прави. От тук, хоп, и чайте, да се види от тук. От тук се личи вече, че е читали, нали? Виж са, хоп, хоп. Най-яките читалки правя, нали? Я от тук, сега ще го видим от всяко едно място. Тук вече дете Стърлинг има изтърпя и се бута, ама Меси му каза, ти ли ще ме буташ, бе? Сега ще направя читалка. Бау! Чай си, гледай сега, човек, от тук така ще се види хубаво читалката. Чай, само, И чай, но тук не се личи тъй. Ето, 1, 2, 3, айде. И ти каза, чао, чао! Просто да без читалка. Ай, ще го снимам този от драфта. Ма точно за крана по времето я направих читалката. Меси. Виждаш какви скилсове прави са? Майко, иде как да излага всички тия само с Меси. Те са Стърлинг, намират го. Сътране, Диего, ще с чисти глава, човек. Ай сега, Гризман.